Френската полиция издирва за във връзка с експлозията в Лион, при която пострадаха 13 души. Българското външно министерство съобщава, че няма информация за пострадали българи. За подозренията е за снетото хранителни камери да пристига с велосипед и да оставя чанта пред пекарна от популярна в страната Верига в центъра на Лион, съобщиха властите. След това избягал също с велосипед, с стъмни очила, бермуди и кърпа на главата. Повечето от пострадалите са с леки наранявания, предимно по крайниците. Към 21 часа българско време в петък няма информация за пострадали българи при експозията в Лион, Франция, съобщиха от пресслужбата на Министерството на външните работи. Посланник Ангел Чулаков разговарял с представители на българската общност във Френския град, които са го информирали, че постоянно живеещите ни сънародници там са живи и здрави.